Здравейте хора, аз съм Ина и днес ще ви показвам коледните ми подаръци, но преди това честита Коледа и честита Нова година и да сте получили желаните подаръци за Коледа. Сега започвам с подаръците, които ми донесе при тати. Бухалът на Хари, който е супер мекичък. А другите подаръци останаха при тати едни зимни чорапи и една тениска с панда, която си държи бамбука. Така, продължаваме с подаръците, които ми донесе при мама. Така. Облеклото на Грифиндор, малко като го хващах и го разпредушиних. Диадемата на Грифиндор ще се сложа. Паричката на Хермайоне, която днес не очаквах да е поне малко по-малка. Химикалка. Златния снич, но не е много златен и е спинър. Вратовръзката на Грифиндор. И ластика не знам дали го показах. Показах ли го? Добре, ето го и ластика на Грифиндор. И това са ми подаръците. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да гледате и другите видеа. И това беше от мен за днес. Чао и ще се видим отново.